Неволното изпускане на урина, наричано в медицината уринарна инконтиненция, е основна тема на днешното предаване. Как се поставя диагнозата и има ли лечение и какво е то, ще попитам уролога доктор Илия Калчев, който е мой гост. Преди да започнем разговорът с него, нека ви го представя. Доктор Калчев е завършил Медицински университет в София. Преминал е 4-годишно обучение в Париж. Специализирал е в клиниката по урология на Медицински университет в София, както и еректилни дисфункции в Съединените щати. Работи в областта на сексуалната медицина, лазерната и реконструктивната урология. Добро утро, доктор, и добре дошъл. Добро утро, здравейте. Наистина, темата за инконтиненцията е много деликатна. Хората не говорят за нея, притесняват се и понякога пропускат да отидат и при специалист именно по такава причина. Нека сега да разкажем на нашите зрители, докторе, всъщност какво представлява инконтиненцията, какво засяга само жени, само мъже и по-нататък ще развиеме темата. Несъмнено, това е една тема, която е била до известна степен табу. В момента това не би казал, че е табу. Инконтиненцията, преведено на български език, означава безволево изпускане на урина. Тя може да засегне и двата пола, като механизма при жени и при мъже е по-различен. Ще започна първо с проблема при жените, тъй като той е по-често срещан. Съществуват два вида инконтиненция, изпускане на урина при жените. Единият се нарича императивна инконтиненция, той е свързан с един много силен порив, един много силно желание за уриниране, което не може да бъде потиснато. Това се случва обикновено, когато пациентката се прибира в къщи и си отваря вратата или примерно когато чуе течаща вода, възниква непродолим порив и тогава става това изпускане на урина. А другият, по-често срещаният тип изпускане на урина е така наречената стрес-инконтиненция. Защо казваме стрес? Заради това, че тя е свързана с някакво повишаване на коремното налягане. Коремното налягане се повишава при различни нормални ситуации в нашия живот, като смях, като затичване, като повдигане на тежко, като закашляне, като ставане от леглото дори, при ходене или при обикновено при по-млади жени при спорт. Тази стрес-инконтиненция се дължи на една анатомична промяна, при която уретрата, това е канала, през който се уринира, се променя неговото анатомично положение, т.е. слиза малко по-надолу и става по-мобилен, т.е. той излиза извън контрола на тазовата мускулатура и тазовото дъно не може да използва своето налягане, за да задържа тази урина. Това е състояние, което може да има различни степени. Може да бъде по-леко изразено, може да бъде средно изразено, може да бъде тежко изразено. Хубавата новина е, че реално и трите състояния могат да бъдат лекувани. Тоест, независимо каква е тежестта, имаме ефективни методи, които можем да го излекуваме на 100%. Доктора, обаче хората се интересуват, вие казахте, както при млади жени при спорт, така и при друга възраст. Нека да развенчаем този мит, че всъщност инконтиненцията е заболяване единствено само на жени в зряла възраст и то в доста напреднала възраст. Какви са обаче причините? Какво води до това състояние, до тази промяна в... Това наистина е мит. Това състояние може да засяга и съвсем млади жени. Примерно жени, които са преживяли някакви по-тежки раждания, имат по-голям наброй раждания, а също така може да бъде свързано и с някаква травма. Тоест, може да бъде свързано дори с някаква тазова хирургия. Вие знаете, при младите жени съществуват различни видове състояния на мехурната шийка, на заболяване на маточната шийка, на влагалището, които могат, хирургията, която се извършва за това нещо, да бъде проблема, който причинява тази хипермобилност. Но обикновено по-голямата част от жените са в една малко по-напреднала възраст, да речеме 45+, 50+. И това е свързано с едно естествена промяна в самите тъкани на организма. Вие знаете, с годините намалява здравината на тъканите, т.е. ние го наричаме тургор, тяхното водно съдържание, съдържанието на колаген. Това са влакна белтъчни, които поддържат структурата на кожата. И за това отпускане на тъканите, което е свързано с възрастта, прави тези промени и тази хипермобилност на този преден сегмент, който е причината за това доста неприятно състояние. Има жени, които дори ограничават не само физическата си активност, те ограничават социалната си активност, т.е. пропускат ходене на театър, ходене на кино, нормалните обичайни активности, за да се предпазят от
това неприятно състояние. Докторе, във всяка една жена ли в менопауза, защото обикновено тогава настъпват различните промени хормонални в организма на жената, всяка една жена ли в климакс получава инконтиненция? Не е задължително, не е толкова голяма тази, по различни данни в различните държави. Това е свързано с стила на живот, с килограмите, които има жената, но обикновено се смята, че между 6 и 12% в различните държави е този процент жени, които са имали поне 1-2 епизода на такова неволно изпускане на урина. За съжаление, това състояние, когато не е лекувано на време, то прогресира. То става по-тежко. Примерно, много от жените ползват превръзки, дамски превръзки и така нататък, за да могат да останат сухи, да могат да бъдат активни. И се увеличава броя на тези превръзки, които те ползват за 24 часа. Това е един ориентир, по който ние дори можем да стадираме тази жена, освен времето, за което го е имало това нещо като нарушение. Но пак казвам, това е лечимо състояние. Също така интересно е, че съществуват смесени състояния на силен позив, т.е. императивност и стрес-инконтиненция, това, което е изпускането на урина, свързано с коремното налягане. Тези състояния трябва да бъдат разпознати, тъй като лечението на тези две състояния е абсолютно коренно различно. Императивната инконтиненция, свързана с силен позив, се дължи на силно съкращение на мехура и тя се лекува с изписване на медикаменти. Някога тези курсове могат да бъдат 2 месеца, 3 месеца, 6 до 9 месеца може да стигнат. Може да се прибегне и до по-сериозни средства, като поставяне на ботокс. Този ботокс, който колегите дерматолози ползват в тяхната практика, ние ползваме, за да потиснем неврогенността на мехура, т.е. да потиснем тази хиперактивност на мехура, която е причина. Пък стрес-инконтиненцията, тя се лекува чрез поставяне, чрез стабилизиране на този преден сегмент, като се поставят биосъвместими изкуствени материали, които ще стигнем те са индустриални, но това е вече хирургично лечение и това трябва да се знае. Смесените състояния изискват намеса и по двата начина, т.е. ние комбинираме едното и другото, в зависимост кое преобладава. Знаете ли, много жени се чудят. Тук сме ви поканили, вие сте уролог, поканили сме уролог. Да, обаче жените се чудят. Дали това състояние трябва да отидат на гинеколог, дали трябва да отидат на уролог. Ориентирайте дамите, къде да се насочат, когато имат такива оплаквания. Интересното, че това се казва урогинекология. Т.е. то е до някаква степен гинекология, до някаква степен урология. Много гинекологични състояния, като например състоянието на преден пролапс. Това е отпускане на предната влагалищна стена. Над нея лежи пикочния мехур. Това състояние, когато мехура навлезе в областта на влагалището и отново слезе под областта на таза, може да предизвика уринарни смущения. И това е една от причините пък някои жени да имат температивност. Затова е много точно и много важно е да се направи точната преценка каква е генезата на това оплакване. Тъй като ние казваме инконтиненция, да, това е синдром, т.е. това е комбинация от някакви симптоми, от някакви оплаквания, но какво точно заболяване стои за това нещо е много важно да бъде преценено от компетентен специалист. Затова отговора на вашия въпрос би бил двузначен. Нашите колеги гинеколозите също се намесват в тези състояния, но когато основната симптоматика е уринарна, тогава там е нашата роля на уролозите. Притесняват се жените наистина, когато отиват при един такъв специалист с такъв проблем, сякаш не е много естествен, чисто природно. Затова искам да ви попитам. За тези, които все още не са събрали кураж да отидат да почукат на кабинета, за да се консултират, как се случва поставянето на диагнозата? Как минава един преглед, докато се установи какъв е проблема и да се стигне до някакво лечение? Важното е да се знае, че прегледът първо не е болезен, а второ той не е по никакъв начин не засяга жената по отношение на някакви притеснения, които тя може да има. Прегледът се състои в това много точна анамнеза. Анамнеза означава история на симптомите. Това е информацията, която ние събираме от пациента. След това правим ехографски преглед, при който установяваме състоянието на мехура, състоянието на матката, установяваме дали жената има остатъчна урина. Това е много важен симптом. Тоест имаме едно междинно уриниране, при което жената изпразва пикочния мехур и след това искаме да видим дали остава урина в мехура. Това ни говори, че би могло да има анатомична промяна в пикочния мехур, т.е. той да не е в нормалната си позиция или да има някакво заболяване, което да предизвиква това нещо на пикочния мехур. И след това се прави един физикален преглед. Т.е. физикален означава един
нормален преглед, при който той е подобен на гинекологичен, но ние не ползваме спекулуми, не ползваме този типичен инструментариум на гинеколозите, тъй като не се интересуваме от състоянието на вътрешните полови органи на жената. Нас ни интересува само предната част, където се намират органите, отговорни за поддържане на нормалната континентност, на нормалното задържане на урина. Докторе, вие казахте за различните видове инконтиненция, че едното се лекувало единствено и само с медикаменти, т.е. възможно е такава медикаментозна терапия. При другия случай обаче се налага оперативна такава. В какъв стадий трябва да е състоянието на жената, за да може да се стигне до оперативна намеса? Т.е. втори, трети или как го броите? Отзад напред ли е при вас? Знаете ли, ако ние имаме състояние на установена стрес-инконтиненция, независимо дали жената използва една превръзка на ден, т.е. примерно губи около 30-40 мл урина на денонощие или използва 2-3 превръзки, това е състояние, което показанията са строго за оперативно лечение. Ние не можем чрез медикаменти да възстановим анатомичния дефект. Трябва да се знае, че това лечение е, като се казва, оперативно. Да, то наистина е оперативно, но то е изключително минимално инвазивно. Тоест ние там нямаме отваряне на коремна стена, нямаме някакви сериозен престой в болница. Това е едно лечение, което протича в рамките на самата оперативна намеса е под 1 час. Ние през последните години натрупахме изключително голям опит в България с това нещо. Дори при определена част от жените, когато няма допълнителни съпътстващи заболявания, така операция приключва в рамките на 45 минути. Тя се прави под спинална опойка. Това е една опойка, която поставят нашите колеги анестезиолозите в гърба и при нея няма отнемане на съзнанието. Причината за това са две неща. Първо, ние нямаме нужда от задълбочаване, нямаме нужда от тежка опойка, тъй като болкото дразене е минимално. Прави се един много малък разрез, около сантиметър и половина по предната влагалищна стена, оттам се подпъхва този изкуствен материал, без никакви сериозни рискове, тъй като не се минава през някакви анатомични зони на тялото, които са свързани с големи съдове или преминават големи нерви, където може да се получи някакво увреждане. Втората причина, която е много важна, е, че ние дозираме натиска на този слинг. Тоест ние караме жената по време на самата операция, напълваме мехура и я караме да кашля, което е един начин ние да дозираме и да бъдем абсолютно екзактни в поставянето на това нещо. Така че трябва да се знае, че това състояние трябва да се лекува. Не трябва да се чака да се стигне до случаи на пълно изпускане, защото сме имали такива случаи. Нали? Там пак се поставя същите материали, но някой път там резултата жената не е на 100% суха, може да бъде примерно на 95% суха, т.е. при екстремни усилия тя все пак да губи малко урина, което обаче пак я връща в нормалния начин на живота. Да, винаги когато нещо е открито на време, когато са взети мерки на време, нещата се случват най-благоприятно. Добре, докторе, вие казахте, че се слагат материали. Аз искам да ви попитам. Има хора, които са безкрайно много алергични. Те дори не могат да си сложат импланти на зъбите, защото тялото ги отхвърля. Имали ли сте такива случаи в практиката? Тоест, много ли са такива хора, които отхвърлят материала, от който е направен тази мрежичка, този слинг? Имплантите, които се слагат в устната кухина, съдържат себе си метали. И предполагам, че това е причината, не мога да бъда максимално точен в това отношение, да бъде отхвърлен. Този материал не може да бъде отхвърлен, това трябва да се знае. Той не дразни организма, няма антигенни свойства. Тоест, антигенни свойства означава нещо, което може да предизвиква реакция на имунната система. Този материал е биосъвместим, наистина не може да бъде отхвърлен. Ние сме имали нито един случай този материал да бъде отхвърлен. И не само ние, просто не са описани такива случаи. Така, и на финала на тази тема, защото много искам да засегнем една друга тема, която касае мъжете, да ви попитам още, колко време гаранция давате, че когато се постави такъв изкуствен материал, мрежичка или слинг, жената ще бъде в нормално състояние, ще бъде суха? Колко време може да продължава този нов, сигурен начин на живот? Това е изключително точен въпрос, защото всяко нещо, което е свързано с някакъв изкуствен материал, първата мисъл е колко време и каква гаранция. Това е корекция за цял живот, тъй като този материал фиброзира, той става част от организма, прораства се от фибробласти. Това са едни клетки на съединителната тъкан, които имат ролята да запълват всички дефекти и този материал остава завинаги в организма. Ще дам един подобен пример. Това е подобно на тези мрежки, които коремните хирурзи използват за корекции на коремната стена. При херния.
При херния, да речем, да. Хернията е също състояние, което е свързано с отпускане на тъканите, но е по-характерно при мъжете с напредване на възрастта. Ние там пак имаме нужда от изкуствен материал, за да можем да имаме тази структура, която да държи за винаги. Така че отговорът е този материал остава за винаги, този материал прави корекцията за винаги. Само едно допълнение към вашия въпрос, защото казахте думата мрежички. Това, което се поставя, има формата на лента и се казва лентичка, слинг на английски. Мрежичките се поставят, когато имаме комбинирани състояния с отпускане на, както ви казах, на мехура преден пролапс или имаме апикален пролапс. Това е едно отпускане, в което самата маточна шийка и самата матка се придвижва по хода на влагалището или заден пролапс. Това са едни други отново укрепващи материали, които ние също имаме доста опит с тях. Някой път слагаме и двете неща, които заздравяват вече тазовото дъно. Там говорим вече за тазова реконструкция. И ако ми позволите още две думи, само да кажа, че за да изясним за нашите зрители, въпросът е, че при мъжете също има инконтиненция. Тоест това не е полузависимо заболяване, но при мъжете инконтиненцията обикновено е свързана с някакъв вид хирургия. Хирургия, която е върху долните пикочни пътища, било тя поради рак на простатата или поради доброкачествени заболявания на простата, при която тя се променя. Това състояние, при които много от мъжете, които имат такива проблеми, могат да бъдат абсолютно лечими. Там поставяме нещо подобно, което е малко по-различно като размер, но отново се нарича слинг, мъжки слинг, той подкрепя тази форма и вече при много тежки състояния, след лъчетерапия, след катастрофи, ние имаме вариант да сложим и така наречен изкуствен сфинктер. Имаме опит с това нещо, направили сме го преди 7-8 години, поставихме първи изкуствен сфинктер в България. Нещата минаха много добре. Това са материали, това са продукти, отдавна разработени във водещи страни. Да, правят се от няколко фирми, не са масов продукт, но пък можем да кажем, че са значително съвършенствани и че специално фирмата, която прави един от тези продукти, има повече от 25 годишен опит в това нещо. Страхотно, докторе. Това е много успокоително, което казвате за пациентите, които наистина имат нужда от съдействие. И така да ви попитам, Здравната каса не поема разходите по тази оперативна намеса, нали така? Да, нямаме възможност, всичките разходи да минат по Здравна каса. Някои неща се покриват, някои неща не могат да бъдат покрити. Важното е, че е достъпно, но нали така? Достъпно е, но медикаментозното лечение при императивна инконтиненция абсолютно се плаща от Здравната каса, така че няма проблем. Просто пациентките и пациентите трябва да потърсят компетентна помощ и да бъдат информирани какво е състоянието, дали то е типично, дали е със смесена форма и как трябва да бъде лекувано. Истината, че това се лекува. Много хубаво, много полезен съвет дадохте. И понеже сме на финал, имаме някъде 3-4 минути до края, няма да можем да обхванем цялата тема за мъжката еректилна дисфункция. Да, обаче пък ще надигнем завесата, за да оставим възможност за един следващ разговор с вас. Кажете сега, много ли мъже страдат наистина от еректилна дисфункция? Защото само като чуя диагнозата, съм сигурна, че изпадат повечето от тях в шок. Не чак толкова много мъже страдат от това заболяване. То е състояние по-скоро, но трябва да знаем, че това състояние засяга всички възрастови групи. Тоест може да имаме пациенти и на 20 години с този проблем, може да имаме пациенти и в по-напреднала възраст. Истината е, че сега мъжете имат сексуални контакти до доста напреднала възраст. Мъжете си обръщат повече внимание, така че голяма част от тях търсят помощ от специалист. Причините за еректилна дисфункция могат да бъдат безкрайно много. Те могат да бъдат анатомични, особено при млади мъже. Те могат да бъдат резултат на травма. Те могат да бъдат психогенни. Психогените са много трудно лечими. Могат да бъдат свързани с хормонални дефицити. Най-честата причина в световен мащаб за еректилна дисфункция това е диабета. Диабета, вие знаете, засяга и младата възраст при мъжете и по-напредналата възраст. При диабета е важно колко години имаш диабета, не толкова каква е корекцията на кръвната захар, тъй като в момента почти всички пациенти получават адекватно лечение. Еректилна дисфункция се лекува. Има различни линии на терапия, в зависимост от това колко давна, каква е генезата, какъв е произхода на това заболяване. В момента съществуват много лекарства от няколко различни групи, които се използват като първа линия на терапия. Това беше досега симптоматично лечение, т.е. ние лекувахме симптома. Има проблем, даваме нещо при нужда. Наскоро се появи една доста съвременна терапия, която е немска разработка, така наречената апаратна терапия. Тя е свързана с едни импулсни вълни, с едни ударни вълни, които предизвикват
образуване на нова кръвоносна мрежа. Колегите установяват при разработването на тези апарати за разбиване на камъни в бъбреците, че тези апарати предизвикват образуване на нова кръвоносна мрежа. Тоест ние тук не разчитаме само на съдовете, които пациента има и да му дадем лекарство, за да увеличиме кръвотока в съществуващите вече съдове, а ние можем да създадем нови съдове. Това е невероятен пробив. От около 2-3 години се излезе тази технология. Ние имаме вече опит, около година и нещо работим в България. Доста добър резултат. В момента на тази технология разшириха дори границите. В момента започват да използват и съдови хирурзи, за да образуват нови кръвоносна мрежа в границите, когато те са увредени. А втората линия на терапия, която се използва, е така наречената инжекционна или интракавернозна терапия, ICT на английски. Това са различни коктейли от медикаменти, нямат общо с стандартните препарати, които се пият, т.е. от 7 други групи са, които предизвикат една добра и трайна ерекция. Т.е. това са пациенти, които не могат да бъдат повлияни с лекарство през устата. Ние отиваме към следващата линия на терапия. Това всичко го установяваме с прегледа. В прегледа е включен доплер, измерване на кръвотока, снима се отново информация за проблема, няколко хормонални изследвания, активиращ тест, това е динамичен тест. Ние виждаме как реагира органа на нашата стимулация. И вече последната линия на терапия, когато нищо не помага, да кажем, е така нареченото имплантиране. За това имплантиране обаче ще говорим следващия път, когато дойдете тук в студиото, защото то е тема, която е много важна. Наистина, когато всички начини са изчерпвани. Това е абсолютното решение за най-тежките случаи. Тоест, това е нещо, което връща живота, връща усещането и прави абсолютно мъжа автономен и самостоятелен. Няма нужда от абсолютно никакви медикаменти и допълнителна терапия. Благодаря ви много, доктора. Надявам се, че сме били много полезни. Така, не се отчайвайте, мъже, решение